Здравейте, приятели! Казвам се Живко Жеков. На 37 години съм от град Сливен. През 2021 година претърпях трудова злополука в Белгия. Паднал съм от височина 10 метра. Счупил се е покрив, докато слагаме фотоволтаици. Настанили са ме в Германия, в болница в неврохирургия. Направили са ми 7 животоспасяващи операции. Оперирали са ми и гръбнака, и прешлени. 4 месеца съм бил в кома. Майка ме прибра в България. Шефовите дори не питаха дали съм жив. След още 4 месеца започнах да се връщам паметта. Разбрах, че съм неподвижен, от кръста надолу. Каквото мога като рехабилитации вкъщи правя. Майка ми ме кача на това колело. За да подобра състоянието си, обаче са ми нужни професионални рехабилитации, които финансово, за съжаление, не мога да си позволя. В България здравната система не помага на хора като мен. По клинична пътека имам право в годината 2 пъти по седмица право на рехабилитации. Направихме дарителска кампания. Успяхме да се свържем с доктор Моллов. Доктор Илян Моллов беше с нас и в Турция. Там ми направиха още една операция и 3 пъти ми вляха стволови клетки, след което трябваше да започна интензивни рехабилитации. Прибрахме се в България. Отидохме за 20 дена в Тученица. Това ни струваше 6000 лева. Там има локомат. Отидохме в Павел баня за 6 дена. Там ни струваше 1600 лева. Доктор Юлиан Моллов сега ме включи и в неговата дарителска кампания. Повече хора ще разберете за случая. Искам да оздравея, да зарадвам майка си. Тя си отдаде живота за мен. Благодаря на всички, които ме подкрепят.